парчето, което веднага ти написах, е нужда. Имах нужда да ти напиша просто като почна. И не казвам, че то е по-добро от другите или нещо друго. То е различно от другите. Добавя още вкус, вкус и цвят. Подправка, да, в цялата тава. Управлял. И на всичките отгоре просто на мен ми е най... Да, медено е. Хем, хем очаквам да чуя пеене при вашите неща, а хем пък не очаквах да влезе точно така, разбираш. Това е направо е бахти бомбона, честно. Това е бижу, пазете си го и го ползвайте. И разкажи за... Еми, нужда... Бат, откъде да почна, не знам. В смисъл... Тони, шаут-аут за Тони, наистина, защото май я пропуснах в началото на епизода, но шаут-аут за Тони. Тук и е мястото. Тук и е мястото, брат. Да. Тук и е мястото... Абе, не е само тук, брат. Тя... Не, мисълта ми е, че е редно, като стигнем до парчето с нея, да, да я обърнем повече. Да, може би, може би си прав, да. Но, в смисъл, какво да кажа, познаваме се от супер много време, може би вече 5-6 години, ама то ние бяхме от тунея пешнамета, къде добавят някакви непознати във Фейсбук и... Ага. И така се запознават с някакви други хора. И е сега като дойдох в София, даже миналата година всъщност, вече бях една година в София и бях някакъв, абе, дай тук, нали, правя албум, че дай, мога да измислиме нещо, тя защото я знаех, че тя пее, да, тя е от София. И знаех, че пее, нали, ама не знаех всъщност какво прави, защото просто знаех, че има някакви как начинки. Как знаеш, че пее, тя качва някакви неща в Инстаграм? Ами, не, беше, има просто беше ми напратила някакви тракове, защото в момента учи... Мисля, че точно тон режисура, ако не се лъжа. В смисъл, пратила ти е налично, не линкове някакъде? Да, да, да. Прати ми налично там някакви тракчета, drum and bass, какво беше? Нещо. Пееше на някакъв е такъв по-засилен бит и мен много ми хареса, човек. Много се изкефих, наистина. И викам, дай, тук ще правя обумче, ала бала, дай, ще измислим нещо, аз ще поръперам, ти ще попееш. И те вземаха, че буквално е така си паснаха нещата, човек. Mm. Много са си паснали. Да, наистина. Направо е така извира. Страхотно.